го Евгений. Сега чакаме състезател номер 5. Той още се губи някъде из гората. С нетърпение го очакваме, но той все още не се появява. И така, втори опит за състезател номер 5. Чуди се майса. Събира кураж. Кръсти ли са копре? Хайде бе, Иво! Ето и тук оператор номер 2. Баси майката. С нетърпение. Идва. Сега може и да науби. Как съм на букаи. Съм махнат от другата страна. Ето го Ивелин. Браво, Иво! Браво, български юнак! Това е Иво Молота.